Аз си тръгнах. Да? Казах му чао. Хубав ден, всичко добро. Тръгвам надолу към мост. Тъмън да пресичам светофара Наско. И един мъж с бяла коса, възрастен човек. На около 70-80 години. Ме хваща за рамото. И вика: момче, защо му даде на този циганин това парче пица? Ти видя ли той какво направи с това парче пица? И аз го погледнах стреснат. Откъде е видял този човек какво е станало? Откъде на къде е бил заинтересован? И какво е видял той, което аз не съм видял? Аз се обърнах да видя същия човек, на когото дадох парче пица. От пицата, която исках да ям. Аз се споделих с друг. Обърнах се, обаче не видях. Попитах какво е станало. Кажете. Аз съм човек, който цени информацията. Той каза: той я взе, помириса я, погледна я и я хвърли на земята. Ето сега я дъвчат гълъбите. Виж, ето там до дървото, ако не ми вярваш. Отиди и виж. Защо им даваш на тия? Не знаеш ли, че на цигани не се дава? Така ми казвате. Отиди и виж при дървото. Да видиш, че е там парчето. Ето това ми се случи преди известно време. Точно тук, в този район. И днес си припомням тази случка с